какво животинче носиш? Малко бебе панда. Да не сбъркаш и да го дадеш на мечките. Няма да сбъркам. Спокойно, малкият. Всичко е под контрол. Мик-мик, ти ли си го поръчал? Не. Тази пролет. Това е бебе панда. Хайде да задържим бебето, а? Толкова е сладък. Забрави! Ще го върнем на родителите му. Да, а как ще го върнем? Родителите му живеят в бамбуковите гори на юг. От авторите на Мадагаскар. Победихме заедно! Приятели, ние сме идеалните партньори! Излизай, юг! Спаси малкия! Ще прекосим моретата и пустините! Ще обиколим целия свят! Да, няма никакво съмнение. Едно невероятно приключение. Пред нас е великата китайска стена. Продължение на 1000 мили. Разпани крилете! Сега пускай! Що казваш? Разпръснете се! Аз смятам да поостана. Тук имам слушатели. Хей, ти, гофриран бъркуч, остави приятеля ми! Най-сетне разбрах, че наистина имам приятели искрени. Великото пътешествие. Интересно! В кината на 2D и 3D от BTV Studios.